Интер. Да започнем с думите. Финал Славия ЦСКА да не имало. Така ли казахте? Ами дай Боже. Това значи, че трябва първо ЦСКА да победи Литекса. Надявам се, че един добър матч може да стане и задължително трябва да стане. ЦСКА Литекса, предимството, домакинството, ще даде възможност на ЦСКА да победи. Виждаме, че в първенството последните матчове играят по-добре от това, което миналата година бяха ЦСКА и се надявам на един успех. Какво предстои обаче гостуване в Ловеч? Това е отделен матч, всеки матч си е отделен. Шампионат, купа. Може би исках някой друг, не Литекс да изтек? Също ще бъде. Не, нямах предвид друг отбор. Домакинството беше важно за нас. И се надявам, че ЦСКА ще победи. Надявам, а сигурно ще победи. Все пак виждате всички, че нашия отбор играе по-добре. Амбициите на футболистите също голями, за да може да търсят место и като титуляри. И една добра изява, за да може да си увеличат своите качества и своята цена. Виждате, наскоро търсиха състезатели от ЦСКА, това значи, че играят по-добре футболистите. И надявам се ръководството да помисли добре за техната оценка, техната цена и техната права, които предстоят в края на сезона. Казвате домакинско предимство, матчът на армията ли ще бъде, може ли от сега да кажа? Еми трябва да бъдем, задължително трябва да бъде на армията. Аз се надявам и следващия кръг с Славия да бъде на армията. Вървят ремонтите, терен е по-добър вече и от Варна и от други терени, които наблюдавам.